Айде, сбори се. Кажи Мари. Кажи нещо. Кажи Мари. Нищо нещо. Кажи Анастасия. Ай после Якови. Едно маче, мало маче, срам да буе, не се ми е, то ке види мукче, дай мукче. Супер! Njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, pušti me. Абе, дето ти не знаеш да дишиш. Облича белите дробови. Белите дробови. Далеко ме е яко, човек. Айде, сбори се. Вика нещо. Кажи нещо. Бето постои у леву, там е другар. Браво! Ай, то Владо ще мъж. Това е най-смешно. 1, 2, 3, мукчето се спи, даде на кафина, гъда му се сина, я. Много е яко. Доста, има ли още за тика? Лошо. Дима ти изкарал. Дима ги изкара. Няма виж. Не, ма. Нямаше Дима. Нищо стика не я снимаме. Нищо. Следечи път. Много е яко. Много. Идеме от... Що, мама?